Този и още 15 търговски обекти на територията на най-големия курортен комплекс Слънчев бряг бяха запечатани вчера след съвместна акция на НАП и Икономическа полиция. Обектите са затворени за срок от 48 часа, а оборотът им е иззет. Това са главно заведения за бързо хранене, част от атракциони, плажни барове, дюнерджиници и други подобни. Инспектори на НАП ще наблюдават изкъсо близо 600 търговски обекта по Южното Черноморие. Става въпрос за заведения, предлагащи храни и напитки, както и вериги за продажба на различни стоки. Обекти, които са без дълготрайни материални активи и са собственост на рискови по отношение на укриване на данъци и осигуровки лица. Тези обекти са внимателно наблюдавани от приходната агенция, като те правят следното – трупат задължения, данъчни и осигурителни, подават информация в НАП за трудови договори, но не се заплащат дължимите данъци и осигуровки. Установено е, че в обектите има фискални устройства. Фирмите обаче поддържат изкуствен оборот под 50 000 лева, за да избегнат регистрацията по закона за ДДС. Популярни и посещавани търговски обекти пък са засечени с нереално ниски или нулеви обороти. Техните собственици ощетяват държавния бюджет с милиони левове. Не можем да насочим обезпеченията, да направим обезпечение и да вземем тези дължими данъци от лицата, които са собственост на тези фирми, които въобще не подозират за активната дейност на техните обекти, на техните в кавички обекти. И затова нашата цел е, това са дългосрочни действия, и затова нашата цел е да насочим изпълнението и отговорността по заплащането на дължимите данъчни и осигурителни задължения към реалните физически лица, които реално стопанисват обектите. Според данъчните става въпрос за организирани схеми, често подпомагани от обслужващи счетоводни къщи и юридически кантори. Целта е умишлено укриване на дължими към бюджета данъци и осигуровки, злоупотреба с осигурителни права и прикриване на дейността на реалните собственици.